Здравейте. Аз може би нямам да дълго търпение. Казвам съм Марино. И продължаваме да говорим за коли. Предполагам, че в залата няма човек, който да не се интересува от автомобили. Тези, които имат по-стари автомобили от резервни части. А пък тези, които искат да съвместят нещата, могат ли да намерят самолетни билети онлайн. Като в момента в разработка, това, което в момента го няма в сайта, за автобусни и за ЖП билети. Значи за ЖП билетите нещата са вече са доста трудни, но са в ход преговорите. Предполагам, че хората, всички тук присъстващи, са прегледали сайт, така че няма да се спирам на отделните елементи. Само ще добавя, тъй като има доста сайтове, които предлагат автомобилни обяви. Разликата между сайт, този сайт и другите е това, че имаме видео представяне. За съжаление, не мога да ви демонстрирам, тъй като потребителите още не са научили за тази възможност на самия сайт. За сега само публикуват потребителите снимки. Само мога да ги демонстрирам върху как се появяват съответните снимки. И фактически тук в тази секция, където са снимките, има и едно бутонче за видео. Само когато обаче се публикува видео. Също така, в секцията авточасти, значи идеята е тук за авточастите специално. Това е за свързване на сервизи с дистрибутори, в смисъл един сервиз за авточасти. Значи всички сме ходили по сервизите и знаем какво чакане, за да се намери съответната част на съответния автомобил. Като тук идеята е всичко това да става онлайн през интернет. И третата основна секция, това е транспортни услуги, като тук в транспортни услуги влиза абсолютно всички видове превози. И въобще транспортни услуги. Каквото обхваща това. Значи тук в менюто имаме експедицията, работодатели, помощни транспортни услуги, като автокъщи, автомобили, сервизи и така нататък. Значи това предполагам журито, което не е видяло. Това е банерната система при самите обяви. Значи, при самите обяви идеята е, значи тук не е да закачим банер, ще покажа само на автомобилите. Значи тук банерната система така е направена, че има възможност за неограничен брой банери. Защо сме го направили така? Идеята ми е, значи в всяка една марка автомобили отдолу да има банер на съответния производител на съответния автомобил. Те са доста по обемите като марки и затова сме направили така банерната система да бъде въпрос. Да, производителя участва и така, че банера или човека, който е пуснал обявата? Не, не, производител. Аз също имам въпрос. Да, не мислите, че твърде много категории, освен коли, продавате билети и още толкова много неща. А в този сегмент лидера на Байл Беген и другите, които са имат един фокус, не си много фокус. Това е идеята, значи всичко
около транспорта да бъде обединено в едно. Тоест, за всеки един човек, който влезе в сайта, да може да намери това, което търси. А това и от автоборса, не от това само автоборса, не самолетни билети, транспортни билети и още други неща. Поне на мен така ми звучи от автоборса. Ами просто така стана с домена. По принцип трябваше да е друго име. Не се получи просто. Си има едно питане. Да. Понеже и от домена на английска версия, мислите ли да сложите? Да, в момента се превежда на целия сайт. Даже мога да ви го демонстрирам, той пак се вижда, но не... Да ви попитам относно името. Аз имам бях затруднен в представянето, дали да представя автоборса или автоман. Да, сега ще обясня. Значи ние променихме логото. Променихме логото, значи когато бяхме в Хисар, аз тогава бях... Значи те са го спрявали, че не мога да ви покажа. Защо е? А, яхтите да се намират в секция автомобили. Значи, самите автомобили като наименование, тук просто самото наименование, не е точно аз, идеята ми беше да бъде моторни превозни средства. Обаче някакси не ми се връзва като МПС. Грозно ми звучи в такъв смисъл. Но идеята е да има всякакви в работа средства. Но мога да направите още една категория автомобили. Яко си. В принцип, да. Какъв екип разработва сайта? Смисъл собствен, вършен, изцяло вътрешен? Не, екзисто разработва сайта. Други въпроси? Вы не можете как-то